Здравейте! Вие сте с SCM Family и днес имаме една много интересна игра. Аз съм Иван Аз съм Стефани. и... Сега, преди няколко дни тук с теб ще имахме спорче, аз съм много бавен в обличането на Митко. Затова днес ще направим едно състезание. Да. Кой е по-бърз? Нали така? Ще проблечеме Митко. Ще го облечем, не привлечем. Какво ще направим? Ще го облечем, не привлечем. Ще го облечеме. Ще го облечеме. И ще направим Покажи го. състезание, нали? Кой ще е по-бърз? Надявам се Покажи да го. победя. Покажи. Ето го и господина. Какво сме приготвили с теб? Я кажи. Ами чорапи, боди и... панелка и клинче. Да, нали нормално? Да, нали? нормалните дрежки. Чорапи, боди. То. Добре, започваме. Комплект. Да. Добре. Готов ли си, тати? Готов ли си? А? Добре. Почваме. Така, почваме. Първи ще съм аз. Тати, готова ли си? Готова ли си? Добре, айде. 1, 2, 3, старт! Тати, готов. Помагай. Добре, браво на момчето ми. Колко по-бързо. Стой! Ти против мен ли си? Ей! Искаш мама да спечели, мая? Мали, давай! Ти Давай! свери мирно, бе! Давай! Остана! Давай, Манчо! Седиш мирно. Добре, айде, тати. Тати, стой! Седи мирно! Ти си против мене, ти играеш против мене. Не е честно. Готов! Минута и 37 секунди. Тече, Сега съм аз. синера си. Браво, тати. Браво. Старт! Започваме ясно сега. Добре, айде да видим. Давай, айде да казай видим. кога. Казай кога не? Добре. Тати, така. Играй против нея сега. Не искам да седиш мирно. Хайде. 1, 2, 3. Какво? Напрежени съм. О, тати, се женавам. Просто... Стой! Така, тати, ритай! Ай! Ей, ти първо царата слагаш. Ай, го знае. Така, тати, ритай! Много е хубаво, вече.
Не. Тети. Ти дан. Какво? Добре, печелиш минути 15 секунди. Ей, поздравляю. Даже се забавих. Това не е. Ама сега виж, трябва да си признаеш поне, не съм чак толкова бавен. Да. Все пак с 15 секунди. Справя се. Някъде. А? В принцип се справяш добре. Ай сега, го завиеме като бебе. Вече е толкова. Hit the baby. Hit the small baby. Ми хора, това беше Стефчето печели. Да. Победителка е, но искам реванш. Окей. Аз мислим, че крака му се закачи на това на панталона и затова се забави. Да, ти. Според тебе, кой е победител? Аз или баща ти? Очаквайте реванш. Очаквайте реванш, ама пак ще го бъда. Ще видиме. Няма как. Ще видиме. Пак ти казвам, беше проблем панталона, Да. защото се закачи на пръстите му. М. Но нищо, очаквайте реванш, абонирайте се за канала Канала. ни. А така. Коментирайте, Делите. коментирайте, нека да видим според вас как се справих аз. И... Очаквайте скоро нови видеа. Така. Бъдете благословени. Пътешествие. Голямо. И емоционално. Да. Димитър ще види за първи път бабите си и дядата. О, да. И опитва се да каже нещо, ама... Да. Довиждане, хора! Чао! Чао!